както ние в момента се вързахме чрез паролата. Просто му казваме паролата. 363. Connect. Значи зала 363 е начинът да се свържете с интернет. Така, ето тази парола, която се изписва под ID-то, когато я кажем на Жоро, Жоро влиза във вашия компютър и ви помага директно. Ето и Габрово дойдоха. Здрасти, заповядайте. Намерете си удобно място да виждате. Така, вече сме готови, ми дава знак човека зад видеокамерата. От тук насетне си ти. Слушаме те. Добре. Добър ден още веднъж. Аз се казвам Георги Стратиев, съм експерт в дирекция СУСЕС. Това е съкращение на системи за управление на средства от Европейския съюз към администрацията на Министерския съвет и ние сме отговорни, така да се каже, за развитието на информационната система за управление и наблюдение през новия програмен период, съкратено ISUN 2020. Този вебинар е организиран с идеята да ви покажа как функционира новата система, новите модули, новия модул за електронно кандидатстване. Тези от вас, които са работили преди с ISUN, с системата за програмния период 2007-2013, ще видят доста съществена разлика. Това, което може би на първо време трябва да ви кажа е относно електронните подписи. Може би много от вас преди или са кандидатствали, или са учители през ISUN. Тогава изискваме задължително да има електронен подпис и той служи един вид за идентификация. В момента това обстоятелство сме го оптимизирали и не се изисква електронен подпис за работа вътре в системата. Електронният подпис накрая би бил необходим при самото кандидатстване, при подаване единствено на проекта. И сме отстранили този проблем, това затрудняване, което имахме преди, с настройките на браузър, тъй като тогава се искаше доста по-специфични, доста по-технически настройки на самия браузър. Сега е много по-лесно да се подаде. Не те чуваме. В момента ISUN се надгражда, т.е. ние постоянно развиваме тази платформа. Напълно сме завършили в момента модула, който е за електронно кандидатстване. Тоест, в реално време всеки от вас може да подаде проект по отворена не съществува. Реално не съществува, тъй като в момента всичко минава през ISUN. Независимо от това дали дадена процедура е отворена система, ще ви покажа какво точно имам предвид. Това, което предстои да доразвием е електронната комуникация, реално погледнато, между бенефициент и управляващ орган. Тоест, казвам бенефициент, има се предвид след момента на подписване на договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ на живо. И вече, ако имате някакви въпроси, аз нямам никакъв проблем да ме прекъсвате, да ги изчистваме нещата в движение, нещо, което не ви е ясно, да го обяснявам. И така да не се натрупват неясноти, които да създадат така лошо впечатление от системата. В момента всички коментари, тази система, която в момента сме разработили, този модул, този компонент на ISUN 2020, той е, да, както казах, ние сме отговорни, ние сме го направили, ние сме го проверявали, ние сме следили за коректното изпълнение на този модул, на тази функционалност. Но като цяло заданията и идеите са общ труд. И то не е само на нас и на управляващи органи, а на голяма част от бенефициентите и кандидатите, които преди са работили с ISUN. Тоест ние винаги сме получавали една доста адекватна обратна връзка за системата и това от наша гледна точка е много полезно. Тъй като този компонент, този модул за електронно кандидатстване, а и в последствие за електронно отчитане и електронна комуникация като цяло, няма да ги ползваме ние, не са за нас правени, т.е. не трябва на нас да ни е приятно и лесно да работим с тях, на вас, на бенефициентите и кандидатите по оперативните програми. EUMIS 2020
www.government.bg. Това е сайта на модула за електронно кандидатстване в обучителна среда. Тоест, каквото правим тук, реално няма никакво отражение на реалността, на реалното подаване на проекти. Единствено и само за целите на упражнението е създадена тази среда. За да не стават грешки, че тук е тестова среда единствено, обучителна среда, т.е. и нищо, което изпрати като проектно предложение, няма да бъде взето предвид от оценителна комисия. Както сме написали тук, ако искате да кандидатствате реално, да подадете вашия проект реално, сайтът на реалната среда на модула за електронно кандидатстване е този EUNIS 2020. Тоест същия като този, който сме в момента, само че без Learn впред. Абсолютно идентичен. И даже ако влезем в него в момента, ще отваря се в нов прозорец, като визия е абсолютно едно и също. Няма никаква разлика. Единствено тук вече самото съобщение е различно. Информираме ви, че това е реалната среда на системата. И тук можете да достъпите и да кандидатствате по дадена процедура. Ще затворя този сайт, за да не се объркам и аз. Не знам дали ще да подам реален проект. Това е началната страница на информационната система. Както казах, постарали сме се да отразим всички коментари, които вие сте ни дали за визията на системата и мисля, че сега е доста по-приветлива от предходната на външния вид. Надявам се, като функционалност да ви хареса. В момента не сме се регистрирали в системата, нямаме потребителско име, но това не ни пречи да разгледаме малко. Какво се вижда като функционално, като полета? Може да видим кои процедури са отворени, да прегледаме файл, това ще обясня малко по-късно какво точно означава. Обратна връзка, тук имате възможност да ни пишете на нас, пак както казах, коментари, въпроси, предложения. Това е единия начин. А другият е директно ако пишете на този имейл тук support2020@government.bg. Това са двата начина за комуникация с нас. В момента не сме регистрирани, както казах, но можем все пак да видим кои процедури са отворени. Пак казвам, това е обучителна среда, не е реално, няма чак толкова много отворени процедури в реалната среда. За целите на обучението сме направили една процедура, която като съдържание дори е много близка до реално публикуваната в момента процедура на оперативна програма Иновации и конкурентоспособност за подобряване на производствения капацитет на малките и средни предприятия. И изрично виждате тук номерът, който е дал ИСУН, в случая средата за обучение, не е реалният номер на тази процедура. Отстрани сме писали, че е обучение, т.е. това не е реалната процедура пак, да кажа. Но ако не сме се регистрирали, винаги можем да влезем в една от тези отворени процедури и да видим няколко основни неща в нея. Виждаме тук кои документи са публикувани. Т.е. тук се виждат всички документи, които са публикувани по тази процедура. Насоки за кандидатстване, указания, които е приложил управляващия орган и други документи. Документи за попълване и документи за информация. Тук всички тези документи могат да бъдат изтеглени на вашия компютър и да си ги разгледате в офлайн режим. На този екран да ви обърна внимание, този часовник тук горе, тъй като както знаете, точно определен час, точно определена минута. И ИСУН, информационната система, ако не се кандидатства електронно, ще приема всички проекти, които са подадени в този срок. Другото е реално си ръководство за работа с системата, с скриншотове, с екрани от самата система. Така че можете задължително дори, не го препоръчвам, задължително да се запознаете с ръководство с системата, за работа с системата, преди да започнете работа с нея, за да избегнете грешки, евентуално, които биха допуснали.
Сега връщам се обратно към начало, за да се регистрираме. Регистрацията е изключително лесна. Влизаме през вход и е стандартна за всеки, както се регистрира във всяка една система, във всеки един имейл клиент, няма никаква разлика. Или имате опция като нов потребител, давате бутон нов потребител, за да си направите регистрация. Това, което изискваме е да запишете вашето име, собствена и фамилия, имейл адрес. Реално имейл адрес е вашето потребителско име, с което искате да се регистрирате. Телефон, вижте, телефон не е задължително поле, нямаме специфика на него, но е удобно, ако вас не ви притеснява, да оставите ваш телефон, ако има някакъв проблем с самия потребител, да се свърже с вас по-лесно. Този код за сигурност, навсякъде имаме подобни, на много места в системата има подобни кодове. Идеята е да се избегнат всякакви видове, да се намали възможността за, така да се каже, атака на самата система. В момента, в който натиснете продължи, ако си регистрирате собствено име, фамилия и потребителско име, запишете код за сигурност. В момента, в който натиснете продължи, системата ще изпрати имейл на посочения от вас имейл, където ще ви изпрати един линк за така наречената активация. Активиране на потребителското име. Парола също е пасворд, да кажем 1-2 по този начин. В момента има комбинация. Относно паролата и изискването на някакви въпроси да имате, тъй като тук е малко, може би неприятно, може би малко трудно, но това го правим от гледна точка сигурност на вашите профили. Все пак тези профили ще бъдат използвани за изпращане на проекта. Въвеждате си потребителското име, отново този код за сигурност и ще получите подобен имейл, като този, който първоначално получавате за активация на вашия профил, на който може да се коригирате вашата парола. Отивайки, виждате, тук имаме доста повече вече полета, които са ни са отворили. Има опция да се видим формулярите, на които сме в момента. Тук се виждат всички формуляри, които са в процес на изготвяне, които не са подадени, прямо казано. А в приключили формуляри се виждат тези формуляри, които сме приключили в системата. В случая нямаме такъв, но до края на днешното обучение ще имаме. Останалите полета, подай предложения и проектни предложения, ще ги видим в процеса на работа. Отново отиваме на отворени процедури, за да видим кои процедури са отворени и по кои може да се кандидатства. Днес ще работим, вижте, има доста процедури, които в средата за обучение са отворени, но днес ще работим в тази процедура тук, която е на конкурентоспособност. Отново влизам както преди малко. Тук се виждат отново всички документи, които е публикувал управляващия орган. Като отдолу ни се визуализира вече един бутон, тъй като сме се регистрирали в системата и имаме профил, и имаме възможност да създадем ново проектно предложение по тази процедура. И в момента се зарежда формуляра за кандидатстване, който е единен. Т.е. по този начин, с тези точки, ще изглежда и всеки друг формуляр, по която да е от оперативните програми. По абсолютно същия начин, с всички тези точки. Евентуално има разлики в точка 12 и 13, ако дадена процедура е за подаване на хартия, публикувана за подаване на хартия. Както ви казах в самото начало, независимо от това как е публикувана дадена процедура, дали за електронно кандидатстване или за подаване на хартия, и в двата случая трябва да минавате преди суд. В случая, в който се подава електронно, т.е. цялата комуникация, всичко е електронно, вие ще трябва да попълните тези полета
Върхи, примерно, всеки неща, които управляващ орган изисква за кандидатстване, за нуждата на оценката. И те могат да бъдат прикачени директно в точка 13. А в точка 12 е само опис. Един вид тук само описвате какви документи биха били подавани на хартия, евентуално ако е приложимо. Ако тази цялата процедура се подават нещата на хартия, каквато е и реално, такава е и реалната процедура по конкурентоспособност, тук идеята е да опишете всички документи, които давате на хартия, които управляващ орган ще получи на хартия от вас в момента, в който споделите вашия проект при една по една да ги отваряме. На първо място основни данни. Тук се визуализират основните данни по процедурата, по която кандидатстваме. В случай ще въведем наименование на проекта. Няма да губя време в излишно писане на текстове. Затова ще сложим навсякъде тест, ако отговаря на определени условия. Но има и такива, където не е допустимо. Кои проекти ДДС е допустимо разход? Ами тези проекти, където примерно конкурентоспособност, конкретно поговорим, там където ДДС не се възстановява. Ако не сте регистрирани по ДДС, вашия контрагент е регистриран, т.е. дава ДДС фактура, вие имате право да си възстановите цялата фактура. Чудесно, само че не знам кои са тези точно, които не са регистрирани по ДДС, пък и неските 175 000 за последната процедура нетни приходи от продажби. Конкретно за тази конкретно за тази процедура е така, но имат конкурентоспособност, пак казвам, други процедури, като стартиращи предприятия, където не са регистрирани по ДДС първоначално. Окей, съгласих се. Да. Благодаря. Но мисля, това е вариант, който сме го обмислили и искаме да го реализираме, просто ще го запаметя на десктопове. Този формат не може да се отваря с нищо друго, освен през системата. Тоест не може да го отворите в Word, Excel, Adobe Reader, примерно. Нищо друго не може да отвори този файл, освен ISON. Тук идеята ни е била тази система, този файл да не може да бъде коригиран на десктопа. Т.е. да не може да бъде коригиран на вашия компютър, а само единствено в системата. Това е необходимо, за да запазим все пак структурата на информацията. Виждате, повечето полета са падаща минута, има ограничен избор, така че да не се допускат грешки. Това не е била основната идея. Също това изтегляне като файл може да ви служи за работа в екип, примерно. Ако двама човека искате да работите по един проект или примерно вие работите върху една част, т.е. вие ползвате, да кажем, поле 1 и 2, екран 1 и 2, основни данни и кандидати, а друг колега трябва да продължи попълването, точно по този начин вие вместо да му давате вашето потребителско име и парола, той може да снима негово потребителско име и парола. Изпращате му на него този файл, той го зарежда в системата и става видим за него. Зареждането на файл през системата става отново през формуляри, там където се виждат всичките ни проекти, които са към съответното меню. Даваме или редакция или преглед на формуляр от файл, което прецените. В случай ще дам редакция. И стандартно избирате си този ISOC файл, правилно зареждане. Той го зарежда в системата, сега да видим, ето сега ще отворим основни данни, ще видите, че става въпрос за същия проект, който си написахме. И ако искате да го запазите като отделен проект, искаме запис на формуляр в системата. И така той се зарежда и в втория профил на човека. И може да продължи работа по него. Може ли един въпрос? Попълнихме данни за кандидата, може да продължим вече с данни за партньори. Ако има въпрос. Да. Един въпрос относно този имейл, който автоматично се взема от профила.
Ако файлът е създаден от един профил и се отвори през друг профил, този имейл автоматично променя ли се? Точно така. Абсолютно се променя автоматично. Че не мога да го кажа, тъй като профил е един и същ, който го заредих, но се променя, да. Разбрах. Благодаря. Която, примерно, ще бъде във Варна. Тоест, тук посочвате конкретното място, където съответния разход ще бъде извършен. Като това е за конкретните изисквания на управляващия орган, това казвам в указанията най-добре ще бъдат описани към съответната процедура. Така, за купуване на машина. Тук имате две възможности. Виждате, бюджета е разделен на безвъзмездна финансова помощ, това е ПФП, и съфинансиране, собствено финансиране. Това е собственото участие на кандидата. Имате възможност всеки един разход да го введете ръчно. Тоест, ако да кажем общия разход е, да кажем, 1000 лева, 80% е финансиране от програмата и за 800 лева ПФП и 200 лева собствен принос. Да кажем, по-висок не е 80, а 90%. И системата, тъй като имаме долу въведена обща сума на самия актив, автоматично изчислява как е разпределена тази сума между безвъзмездна финансова помощ и съфинансиране от бенефициента. Да кажем, тук сложим другата машина да е за 80 000. Системата автоматично изчислява процентно съотношение между безвъзмездна финансова помощ и съфинансиране. Тук в нематериални активи отново може да добавим тип разход, някакъв софтуер, примерно. Където ще бъде само шумен. Отново може да маркираме процента. Тук ако процентното съотношение е различно, в зависимост от актива, можем да введем друг процент. Това вече е в зависимост от самата процедура и от конкретния тип разход. Добре, софтуер за 50 000, да кажем. Трябва да се закупи. Системата автоматично изчислява съотношението. Като най-отдолу ви изчислява общото съотношение на съотношение на разходите, които са по вашия проект. Общо 131 000 лева, разделени съответно на 86,18% и 13,82%. Ако е необходимо, може да нанасят допълнителни проекции. Това са собствени средства само. Трябва ли да бъде попълнено полето БФП срещу него? Да, просто трябва да има 0. Примерно, ако направим като процент, ще бъде 0. И то го прави всичко като собствено финансиране. Нали, това беше въпросът също. Горе това. Въпросът е, че ако има непопълнено поле, смята ли се за грешка това или не? Ако имаме в бюджета, примерно за купуване на машина Хикс и нямаме стойност, Няма, ако имаме само обща стойност без разпределение на БФП и собствен принос. Няма как да ви допусне системата, тя автоматично прави разпределение. Или вие пълвате тук 1000, да кажем, при съответния процент, или махайки този чек, трябва да го пълните по-отделно. Тоест няма как да го запишете. Задължително трябва да има такова разпределение, да. Това, че е изискване на разработчика, на комисията? Не, на комисията. На това пак към комисията, тъй като всеки трябва да имаме аналитичност, така да се каже, на ниво разход. Тоест за всеки един разход да се види каква част е финансирана от Европейския съюз, най-общо казано, безвъзмездно, и каква част се финансира от съответния проект, от съответния бенефициент, а не общо за целия проект. За да може да се правят и анализи, примерно каква част, за да може да се направи анализ за какво отиват европейските средства, трябва на всяко едно ниво да се види точно този разход, този тип разход, каква част е от общо. Добре, разбирам, но не можеш да пренесеш 70 на 30%, да речем, за микропредприятие, БФП-то 70% да го разпределиш на всичките активи така. Няма лошо. Можеш да решиш собствен актив да закупиш със собствени средства, с които да получиш дори по-висока оценка, след като ти е
оценявам проекта по смисъл. Защо трябва да ги търсиш от тук още повече на етапа на кандидатстване? Това го решава оценителната комисия, дали да даде парите или не. И дали да бъдат 70% или 68%, например. Ами не, точно така. За да го изчислява комисията да прецени колко процента да ти даде, то си има изисквания, нали? То не е... Точно така е написано в насоките. Колко комисията прецени, че определен разход не е достатъчно добре обоснован, го намалява служебно. Или го изтъква. Не е защото добре обоснован, т.е. самия разход като цяло, ако вие сте казали, че дадена машина струва 80 000, а тя е видно, че на пазара струва 10, това си имам предвид, ще ви намалят в бюджета, т.е. ще намалят това тук. Няма да даде 80, те ще го коригират на 10. Точно това е предвид и подобно. И става пак разпределение, пак трябва да има процентно разпределение при всички случаи, защото вие имате максимално допустим интензитет на безвъзмездна финансова помощ. Това е причината да ги има по този начин разбитие, не на общо, на тотал. Но тук тъй като е направено всичко с формули, не мисля, че ще представляват такава голяма трудност. Не, аз се замислях за смисъл. Очевидно трябва да се разделим, има ли непременно такъв смисъл? Защо? Както да е. Това е причината, че всеки един разход трябва да се види откъде идва. И тъй като това е началото, тази информация няма да ни позволи да подам проекта, а тук са предупреждения, т.е. тук са сработили контроли. Ето виждате, минималният размер на БФП за микропредприятие трябва да е 100 000 лева, а моя беше 93 или 97, под 100 със сигурност. Тук ми показва, че максималният интензитет на БФП за микро и малко предприятие за югозападен район трябва да е 70%. И за югозападен район трябва да е 70%. Аз някъде съм го нарешил с 80 или с 90. Но въпреки това, ако бяха само тези грешки тук, ще да ми позволи да продължа. А вече в бюджета казвате, че да, автоматично проверява за грешки. Но не запаметява, да, запаметяването се става отделно само с този бутон тук. Това по принцип проблем ли е? Не е приятно да е така или е окей да е така? Не е само по инерция. По този начин. Не е съвсем окей, защото по инерция много често се натиска Enter. Тоест Enter да не влияе да не прави проверка. Да не прави проверка. Да. Добре. Ще го отразим това. Така съм отворил бюджета, поне малко да си го поправя. Може ли нещо да добавя? Да. Има ли възможност този бутон Enter просто при натискане да играе функцията на етап, т.е. да прехвърля в следващото поле? Това трябва да бъде с програмистите. Да, защото по принцип всяка една програма това нещо го има като функционалност и човек е свикнал по някакъв начин да отправи. От всяка една програма е преди основно Excel. Защото в другите, в веб-базирани... Всяка програма. В веб-базираните... Аз тук на тази среща 10 пъти вече така се връщам чрез този Enter. По принцип, в веб-базираните приложения не е обичайната практика Enter да играе голям етап. По-скоро това си етап. Но ще говоря с програмистите, ако има възможност конкретно за бюджет, тъй като вие винаги ще го препознаете като Excel-ски файл. И по навик може да се дали както се случи. Лошо, че не пази промените, които са направени до момента. Това всъщност е проблем. Че не запазва. Като те бутон, може би Enter да е по-скоро като запис да играе. Но ще оговорим това с програмиста, може да има технологично ограничение за това. За това е дадено по този начин. Затова, да, за инфраструктурни проекти, за скици ще направим, то няма да е изключение, това ще бъде нормалната практика да могат да се качват по-големи файлове, но ще запазим все пак това ограничение за всички останали. Няма логика, да кажем, CV или някакъв друг скринен документ да бъде над 20 мегабайта. Тоест в процес на работа ще видим, когато възникне такъв казус, много гъвково ще ги променим тези ограничения.
добавянето на електронно подписани документи е изключително лесно, като тук имаме опция да избираме от тези документи, които управляващия орган е казал, че очаква да види от нас, кажем декларация. Някакво описание можем да въведем. Избираме файла, който искаме да запишем. И може да продължим нататък. Тук сме оставили отново поле за гъвкавост. Не очакваме всеки един файл да бъде подписан с отделен подпис, т.е. с отделна сигнатура. Оставяме това решение на управляващия орган. Тоест, вие, ако управляващия орган сметне за допустимо, може да му прикажете сканирани документи, подписани документи на ръка, които са сканирани и прикачени. Но това пак казваме решение на управляващия орган, което той ще възприеме като практика. Имаме възможност, ако се изисква все пак подпис, някаква идентификация и сигурно все пак, че този документ е коректен, да бъде подписан с електронен подпис, така наречената литачната сигнатура, която имаме от предходния програмен период. Но, пак казвам, това изискване не е задължително. Решение на управляващия орган. Как точно да бъде подписан, дали да бъде подписан изобщо. По отношение на точка 12, тя, пак казах, тя се има предвид за тези документи, които вие ще прикачвате, които вие ще подавате на хартия. Ако процедурата е с електронно кандидатстване, една част от документите може да бъде подадена по електронен път, за друга, където има някакво техническо ограничение, може да бъде подадена на хартия. И в този случай, в точка 12, трябва само да опишете, че съответният документ ще бъде подаден на хартиен носител. Това е за процедурите с електронно кандидатстване. Там, където кандидатстването на хартия, принципът е следния. Вие създавате вашия формуляр в ИСУН и в точка 12 описвате всички документи, които ще предадете на управляващия орган. Тъй като има контроли и управляващия орган ги е маркирал като задължителни всички видове документи и системата няма да ми позволи да продължа нататък с подаването, ако не съм ги въвел, ще трябва само да ги маркира така наречени. Декларацията, сега ще изтегля да ви покажа какво съдържа. Ето я. В нея необходимо да изтеглите, да я разпечатате. Автоматично са попълнени тези полета, които системата знае. И тя един вид декларира, че вие сте съгласни, че това е вашия проект с този номер. Той се генерира автоматично в системата и отговаря на проекта, който вие сте си създали. И не се изисква да разпечатате целият проект. Няма необходимост от това. Единственото, което се изисква е да отидете при управляващ орган с останалата документация, която носите на хартия и с тази декларация. Като тази декларация управляващ орган колегите ще отворят, ще напишат този код в системата, ще им изведе вашия проект и ще започнат да се го оценяват. Един вид, вие потвърждавате, че това е вашия проект и вие искате с него да кандидатствате в системата. Това е декларацията. А етикета в повечето случаи, когато кандидатствате, знаете, в един запечатан плик или в нещо по-обемно, винаги отгоре, или кашон примерно, но винаги отгоре има информация за този, който кандидатства. Така изглежда този етикет. Ето кой е подателя, фирмата, която сме избрали, с съответния имейл, проектно предложение с съответния код, наименование, по коя процедура, коя процедурна програма и кой е получател. Това е идеята да се залепи директно на пакета. И в момента, в който ви отидете да подадете пакета с цялата документация, декларацията трябва да е вътре в самия пакет, подавате
пакета на деловодство или този, който ви приема проектното предложение, той въвежда този код в системата, визуализира се номер, системата извежда номер от ИСУН, което е достатъчно доказателство за вас, че вашето проектно предложение е прието и има регистрационен номер. Това е процеса на хартия. Ако искате да... Само секунда. Когато бъде даден проект, вашето проектно предложение ще се визуализира тук, в проектни предложения, подадени на хартия, като вие отново имате възможност да изтеглите самия файл, исунския файл си да го прегледате, да си прегледате проекта или да си изтеглите декларацията и етикета. Тоест, ако сте изтегли декларация и етикет, някъде сте загубили или ви изисква някаква корекция, по този начин може да изтеглите отново второ копие, втори екземпляр на тази декларация. Сега ще заредя отново нашия проект. Така. Отивам отново на подобно предложение. Този път ще ви покажа другия вариант, който е от файла, ако трябва да заредите информацията. Ето от външен файл. Аналогично, както ви казах преди малко, избира се проекта в ISUN. Той ще се зареди. Проверка се прави за съдържанието на този документ. Даваме продължи. И отиваме на искам да подам проектното предложение с електронен подпис. Ако процедурата го позволява. Тук стъпките са две. Все пак този проект по някакъв начин трябва да се авторизира, че проектът, който подавате е ваш проект и вие сте отговорни за него. Затова изискваме този проект, исунския файл, да бъде свален на вашия десктоп. Сега ще излъжи системата. Проблема за да се продължи. Ще се постарам всичко да направим максимално автоматизирано, така че по-малко време да отнема на вас, кандидати на бенефициентите, попълвате информация в системата, повече автоматични изчисления, които биха намалили възможността за грешки, разбира се. И относно отчитането, основно в финансовия отчет ще имаме такива контроли. Техническия доклад, сами знаете, по-скоро е текстово описание на случилото се. Където можем, ще въведем някакви контроли, някакви падащи минута, така че да бъде структурирана информация, но има места, където няма как това се случи. А всички съпътстващи документи по отчета ли ще могат да се качват или ще е пак на хартия, паралелно да се подава? Идеята ни е да не се налага на хартия. Тоест всичко ще трябва да може, както при кандидатстването. Всичко да се подава през ISUN, всичко да бъде давано в ISUN. Вече ако има някакви чисто технически съображения, нещо, стандартните файлове, да, няма да има никакви проблеми. Вече за по-обемни, както говорихме, някакви скици за големи инфраструктурни проекти, може би ще стигна там да оставим възможности за подаване на хартия на такива документи, но стандартните, основните документи, които са по по-голямата част от оперативните програми, те ще бъдат прикачани в системата. Няма се налага да се подават на хартия. Но това, пак казваме, изискване на управляващия орган. Ние не можем да ги накараме.
това го дадете само по електронен път. Все пак те са оператор на тази програма, съответната програма и сами трябва да си вземат тези решения. Има още един въпрос за отчитането. Може ли да се регистрира два профила, ако при кандидатстването е бил регистриран само един? Сега отчитането, тук предстои малка дискусия, чисто вътрешна, и нашата идея, по принцип е логиката на отчитане да не следва тази на кандидатстването. Да могат повече хора да работят върху един профил, така се каже, върху един проект. Аз ще видим колко това чисто технически може да се осъществи, но идеята ни е да няма индивидуални профили. Както видяхте, моят профил беше личен. Пише си имейла, пише си името и системата въобще не го приема на добра воля, няма някаква проверка. По-скоро идеята ни е тук да направим системата да направим както SFC, това е системата на Европейската комисия, която също се използва за подаване на проекти, да се направи профил на съответната организация. Тоест, когато се кандидатства, да кандидатства организацията и към нея да бъдат приобщавани различни потребители. И всеки един потребител да може да се работи в рамките на собствената организация, в рамките на тези проекти, които дадената организация иска да подава, да отчита. Тоест тук в профилите очакваме да има разлика между това, което е сега за кандидатстване и това, което ще бъде за отчитане. Идеята е повече от един човек, повече от един служител на дадена организация да може да подава отчети и да попълва информация за тези отчети по-скоро. Други въпроси? Мислите ли да свържете тази система с други публични регистри на етапа на оценка, да се проверяват факти и обстоятелства относно кандидата? Обмисляме, да. Една такава връзка, която предвиждаме, за съжаление не мога да кажа точно кога ще се реализира. Надяваме се до септември, октомври в този диапазон да успеем да изградим. Е връзка с НСИ, което ще улесни изключително много не само управляващи органи, не само бенефициенти, но всички, които са замесени в процеса. Тъй като нашата логика каква е? Както видяхте и тук, управляващи органи изисква да се дават финансовите отчети, основно ОПР и баланс на предприятията, за 3 години назад, сканиране. Реално нашата логика е, че управляващи орган тези отчети като отчети не му трябват. Те реално му трябва дадена информация от тези отчети и по-точно му трябват дадени коефициенти, изчислени на базата на резултатите на съответното предприятие. Извършвайки връзка с НСИ, Националния статистически институт, има такава база данни, която поддържа информация за организациите и за техната резултатност. Тоест, по различните параметри, какъв е успех на съответната организация. Примерно EBITDA, каква е EBITDA на съответната организация. Това изчислява реално управляващия орган. Коефициент. И в зависимост от това какъв е коефициента на успех на дадено предприятие за съответната година, се дават някакви точки. Идеята ни е вие да не си подавате отчетите на хартия към управляващ орган, а с една декларация, която казвате, че сте съгласни с вашите данни статистически се използват за целите на оценката, да позволи на управляващия орган да изтегля тази информация от НСИ и да оценява. Аз бих добавил и агенцията по вписване, защото има и други обстоятелства там. Да, агенцията по вписване също, но просто тя е малко по-далече от времето. Мисля да реализираме. Ние имаме предвидени такива интерфейси с доста и с NAP, дори имаме предвиден интерфейс за проверка на различни обстоятелства. Има предвиден интерфейс, просто не трябва малко време за да ги напаснем към ИСОН, тъй като много са регистрите, направени са по различен начин. Форматите са различни, да знаете, затова трябва малко време просто да се адаптират нещата. А каква част от тези данни, които безспорно ще натоварят много тази система информационно, ще бъдат публични за случайно преминаващи граждани? Както беше стария ИСОН. То ще се вижда от това в публичния модул. За случайно преминаващите граждани предвиждаме информацията, която е видна в момента в ИСОН,
в стария ISO. Малко повече неща ще има там. Индикаторите, знаете, не са толкова добре попълнени в момента от старата система. В момента ще са в новата ще са доста по-добре структурирани, справките ще са по-добри. Това, което като съдържание основно са същите неща. Договорени, верифицирани, платени. Ако имате идеи за някакви други неща, ние в принцип обмисляме информация на ниво проект да покажем. Но това е все още в етап на обсъждане. Включително и за оценката. Информация за оценката също предвиждаме да се визуализира в даден етап. Просто още ще обсъждаме конкретните детайли, кое поле точно, кои полета са видими. Но основната информация ще е там. Финансова информация, дейности, индикатори, изпълнители, както е в сегашния ISO. Ако имате някакви други предложения и идеи, винаги може да ги споделите. Някаква информация за публичността на ПРСР имате ли? ПРСР, как да ви кажа, да, е малко друга... Бира. Да, друга бира. Имаме желание ПРСР да бъде част от ISO и ПРСР да използват ISO. Тоест тези функционалности, които ги виждате сега, да бъдат използвани и от колегите от ПРСР и от кандидатите, които са по тяхната програма. За съжаление, те имат една друга система ISAC, която в техните очи върши по-добра работа и им е по-полезна. Затова и с оглед факта, че те искат да си бързо да пускат процедурите, не бяха подготвени чисто нормативно, така да кажа, и тяхното включване в ISO не беше чисто нормативно подготвено. В момента не се използва. Надявам се за бъдеще, ако видим, че тяхната система ISAC не разполага с тези функционалности, с които разполага ISO и затруднява като цяло кандидатстването, да преминат в даден момент към ISO и да спазват принципите и практиките на оперативните програми. За сега това не стои на скорошен дневен ред, така да кажа. До края на годината няма да има развитие по този въпрос. По всяка вероятност, малко по-близко бъдеще, надявам се пак да има адекватно решение. На нас проблема ни като, извинявам, ще прекъсвам, като информационни центрове е, че тази система е крайно неинформираща. В смисъл, ние не можем да открием проектите, които се случват на територията на нашите области, за да даваме адекватна информация. Защото фигурира читалище Възраждане, които са стотина в държавата, и аз не мога да разбера това ли е нашето читалище от село Хикс или е в Шуменска област това читалище. Просто е дезинформираща системата им. Напълно съм съгласен. Когато говорихме споровете с тях, те твърдяха, че всичко е перфектно, всичко е невероятно красиво и работи, като видимо от всички е, че това не е така. Както и вие обърнахте внимание, няма елементарна информация за проекти, които се изпълняват. Да. Това, което ни е нашето желание, наистина да се използва по тази програма, или поне ако не е ISO, ние да настояваме точно ISO, да ви казваме, че нашето е най-добро, но просто бъде нещо или същото, или по-добро да е. Да предоставя повече информация на гражданите. И то не е само информация, то е и функционалност за електронно кандидатстване, за електронно учене, неща, които по оперативните програми са идентифицирани като необходимост. Не знам доколко те предвиждат такива функционалности, не знам доколко ще бъдат реализирани и кога. Така че надявам се искрено, ако видим, че има забавяне в изпълнението на тези обстоятелства, на тези изисквания, да се премине плавно към ISO. Ако няма въпрос, да благодарим. Жоро, няма повече въпроси на този етап. Много ти благодарим за така детайлната информация. Успяха колегите, смятам аз поне успях, не знам, да направим паралелно с тебе доста неща. Благодаря и на колегите за това, че бяха много точни от към часовото време. Почнахме на време, свършихме на време. Ако ти имаш нещо към нас...
Ние След да благодаря за пием бира. поканата и за въпросите и за предложенията, разбира се, ще ги отразим максимално бързо, колкото ни позволява и времето и възможностите. И ако, пак казвам, ако има някакви допълнителни неща, винаги на този или през обратна връзка, или през имейла, който е на началната страница, можете да се свържете с нас и да давате вашите предложения. Тъй като този вариант на системата е благодарение и на вас за всичките коментари, които сте ни давали през времето. И за финал мисля да те аплодираме и така приятна почивка да ти пожелаем. Чао, хубав ден! Чао!